се в студиото, където сме в компанията на нашите седмични коментатори, пиар-специалиста Владина Цекова и спортния журналист Николай Кръстев, с които преди малко си говорихме за това, което се случва в Несебър, където ще трябва да демонтирват едни временни конструкции, направени за да пазят срещу вятъра в Ловеч, където предстои да разберем каква точно ще е съдбата на прочутия мост на Кольовичето за протестите в Ъглен и за това, че като цяло България продължава да е доста напред в класацията. Ти ще дам 20 лева. Да му оставиш аз да говоря днес. За да можем да поддържаме. 20 лева ли струва? Ама ние в България сме бедни. Между другото, ще дадам стана, аз чух пак по това, че 2 милиона и половина българи живеят на ръба на нищетата. Наистина. И младите, леко нещо, значи 40% от младите хора между 17 и 26 годишна възраст нямат възможност да излядат с приятели, да отидат някъде да направят нещо. Значи ще нямат средства. И хората са много зле финансово, така че корупцията в България по-евтино минаваш, това искам да кажа. Цак, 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 по 20 кинта, по 10 кинта, по 10 кинта. Така, иначе имаш възможност да се изказваш колкото искаш, когато искаш, без да правиш. Но сега предлагам по същия начин да дадем думата на Владина и на Ники, който... Ники има нещо интересно да каже. Искам да кажа няколко думи за ситуацията в тежката категория на професионалния бокс. Знаем, че предстои матч в петък в арена Армеец на поредния матч на Кубрат Пулев, който ще е за интерконтиненталната титла на Международната боксова федерация IBF, International Boxing Federation. Да. Значи, ситуацията е доста оплетена в тежка категория и ще кажа защо. Ден по-късно, на 20... в съботата, на стадион Уембли... На 29-ти. Вече са продадени около 90 000 билета в Лондон. Ще се боксират Владимир Кличко и Антони Джошуа. Британец Антони Джошуа и украинеца Владимир Кличко. Значи, те ще се бият за три титли. Структурата на професионалния бокс е доста сложна. Тоест, няма една титла, която да кажем, тази титла е... Върха на сладолед. Върха на сладолед. Има една, която е най-престижната и това е титлата на WBC, Световния боксов съвет. Но така или иначе има поне 4 или 5 организации в професионалния бокс, тъй като това са частни инициативи, докато в аматьорския спорт има международни спортни федерации, които са Сдружение на национални спортни федерации, там такъв проблем няма. Но в професионалния бокс и парите са много важни, както навсякъде, разбира се, но тук правилата на съответните версии на световните титли понякога са различни. Или по-скоро се размиват, след като става дума за много големи договори и за много големи пари. И какво става сега? Значи в Лондон Кличко и Джошуа ще се бият за три от тези 4 или 5 най-авторитетни световни проекти. Тоест, който победи, ще вземе на куп... Ще вземе на куп три титли. О, точно така. Една от тях... Това за първи път го чувам. Точно така. Една от тях е титлата на IBF, International Boxing Federation. Която нашия човек ще се бие сега за нея. В тази федерация, в нейния рейтинг, всяка една от тези федерации, на база на срещите на съответните боксери, техните победи или загуби, си прави свой рейтинг и ги класира. Значи не е проблем да се биеш и в едната, и в другата, и в третата, защото те просто по някакъв начин правят собствената си организация. За IBF Кубрат Пулев е претендент, официален претендент за световната титла. Номер едно в този рейтинг, на базата на досегашните си победи. И съответно, според правилата на тази федерация, той трябва да се бие със следващия шампион. А следващия шампион е задължен във всяка една от тези версии, до 6 месеца след като вдигне нейната корона, нейния пояс, да го защити. Т.е. той не може да го вземе и да примерно 3 години, да почива, 3 години нищо да не прави. А Кличко, добре, това е друга тема. Кличко, нали се укриваше дълги години и искаше да се бие за... Там беше друго. Значи тези брат му бяха окупирали. Кличко беше взел 4, а по-големият брат Виталий държеше най-престижната WBC световния боксов съвет. И, да на никой, и те правиха едни схеми менеджерски и съответно като държат тези пояси, избираха си по-леки съперници. Пак казвам, размити са правилата. И... Въпросът е сега какво ще последва от тези... Значи какво ще последва? Кобрат, като точно, спечели... точно това е. Ако Кобрат спечели, аз нямам съмнение, че спечели. Да, аз. В петък. Стискаме палци. Той продължава да бъде официален претендент на IBF за да. Титлата. И от Кличко и от Ония? Той трябва да се бие с... Тоест шампиона, защото някой от тях ще стане шампион на е тази версия, нали? На Уембли, да. Трябва да по правилника на IBF да си защити титлата в следващите 6 месеца срещу официалния претендент, който се надявам Кобрат да остане и след петък. Обаче, тъй като парите са водещи в професионалния бокс, вече има версия, има информация, че Кличко и Джошуа са се договорили за реванш.
в техния договор, който са подписали за всеки голям матч, се подписва отделен договор между менеджерите на двамата боксьори, импресарио и така нататък, защото пак това е колосален бизнес. 90 000 души на Уембли. И те са подписали клауза, който и да загуби, има право победителя да му е задължен да му даде реванш на него. Тоест, ако Джошуа спечели, примерно говорим, той трябва в рамките на определено време да пак да се бие с Кличко, за да му даде реванш на базата на договора, който е подписал. Ако брата го спечели, трябва да седи да чака ли какво? Няма да чака. И за това IBF, федерацията, която, чийто пояс брат се е прецелил, световен пояс, нали, световна титла, са излезли със становище, че въобще не ги интересува това, че те имат договорки помежду си. Имат помежду си Джошуа и Кличко и че Кобрат трябва да излезе, ако остане претендент номер 1. Нали? Винаги има една някаква малка доза. Да, бе, да се бие с тях и да се бие с някои от тях. Иначе те ще им отнемат пояса, той ще стане вакантен и Кобрат ще се бие с следващия, който е след него. Тоест, една доста оплетена история, която не вярвам да се разплете, както и да завърши матча в Лондон, в събот. Нещо не спаля книжката. Да, това е сериозна, просто сериозна интрига. Но в бокса ви, естествено, успех на поле. Въпросът е, че той трябва да стигне до нов матч за световното титло. Добре. Но Джошуа може да реши да каже, че аз се отказвам от пояса, защото за мен ще има много повече пари, ако се направи втори матч с Кличко. Примерно. Ще ги видим тия схеми техните. Поглеждаме към страницата ни в Фейсбук. Сърмена Папазова. Нека изкоментират модата в кавички сред децата да си правят селфита на опасни места. Вчера едно 14-годишно момче е пострадало във Варна и е в кома именно заради такова селфи. Има и 65% изгаряния, доколкото знам. Трябва да има някакъв контрол както към децата, така и към такива опасни места. Не трябва да имат свободен достъп децата до такива опасни места. Еми, не би трябвало да имат. Да, госпожа Папазова, аз го имам като тема. И е хубаво да се говори за това, но го опровергаха. Детето не било си правило селфи. Ама си играло там. Играло си е там и някаква волтова дъга, нещо се е случило и така, за съжаление, пак... То всъщност не е въпрос дали се прави селфи или не. То е било там на това място, където се случват такива неща. И не е било само. И за последните две години има 6 деца пострадали при подобни обстоятелства. И пак опираме до родителите, до контрола, до възпитание. Значи такива места, където е ток в някаква супер, с много голяма мощност или с много голям волтаж, естествено, че трябва да има някаква забрана, да. Някаква забрана за това. Дай като видят външни лица да ги съответно ги предупредят да ги спратят. Там е имало охрана, съобщава се. Децата няма как да знаят, че там е опасно. Имало охрана. Родителите няма как да се сетят да кажат, че всяко място е опасно. Че децата ще отият там. Всъщност точно така е. Твърди се, че има охрана, че децата са издебнали момента, в който охраната тръгва да обикаля съответно периметъра и че има табели предупредителни за това, че е имало високо напрежение и е опасно за живота. Това е поне информацията, която се иначе деца, правете си селфита, но като излизате с приятели, не си правете селфита на такива опасни места. Това някаква мода. Но не когато някой турист, ексхибиционист плува в фонтани. Да. Да си правят селфита тогава. Това е много, да. Много смешен този испанец. Да, може би наистина по тази тема единството, което може да кажем е, че самите деца трябва да са по-разумни и по-внимателни, защото в крайна сметка наистина няма как нито родителите, нито охранителите да има по един до всяко дете, за да го предпазва от подобни потенциално изключително опасни ситуации. И като гледам тези кадри, минаваме на друга вълна за БДЖ, състоянието на влакове, на вагони и на всякакви такива, които са... Виж ли се, това че високо напрежение малко не се вижда отдалеч, защото е ръждясало. Защото е ръждясало и въобще... Ръждясало. Пак за безхаберието и пак за оправданията и за всичките тези неща, за съжаление. Да, пожелаваме на детето, което е пострадало, да се възстанови в максимална степен и сили на семейството му. Дайте сега рязко ще сменим настроението и да го подобрим. Да. Така че аз ви предавам днес в нашата поредица, Талантливите българчета, ще ви запознаем с 10-годишната Елизабет Захариева от Плевен. Едно от даруванията на това прекрасно момиче, чийто талант между се подкрепи от фондацията на Димитър Пербатов. Как Бети открива пеенето като своя най-голяма страст и как в музикалната картинка се вмества математиката като любим предмет в училище, ще ни разкаже сега Ирена Григорова. Abrazar la vida, abrazar la vida.
Тя обича приказни рокли и букли. Обожава музиката и пее денонощно. Лауреат е на множество фестивали и конкурси не само в България, а и в чужбина. Името й е в списъка на талантливите деца на фондацията на Димитър Бербатов. Много обичам да пея, даже по някой път излизам и пея на терасата вечер. Пея в асансьора, защото е много готино ехото. Много е забавно. Пея и по стълбите навсякъде. Dancing bears, painted wings, things I almost remember. Аз съм Елизабет Захарева, на 10 години от град Плевен. Занимавам се с поп и джаз пеене. Запалих се по музиката, когато от малка гледах звезди, как пеят, как им готино на сцената. Първото ми явяване на конкурс беше в детската градина. Там бях на 4 и ходих на Орфеево изворче в Стара Загора. И там първата година спечелих сребрен медал, а пък другата спечелих златен. Това е панорамата в Плевен. Горда съм, че живея в този геройски град. Винаги, когато ходя на конкурси, нося българското знаме с мен и го развявам, когато спечеля награда. Моя страна, моя България! Много се запалих по сцената, защото аз от малка обичам публиката. И обичам сцената, прожекторите, всичко. Имам много фаворити. Те са Лили Иванова, Маргарита Хранова, Мими Иванова, Развигор Попов. Много са, аз не мога да ги изброя. Ти се изправяш. Тя дойде при мен 7 годишна. Когато за първ път започнахме да работим. Мога да кажа, че тя е изградена от мен, в смисъл като глас. Уж е в тяло на дете, а пък същевременно, когато е в кондиция за работа и така, все едно с голям човек работиш. Максимално се опитай да изолираш лактите, движението да идва изцяло от раменете. Детето си е дете. И можеш да го вържиш за един час и да му кажеш, сега ще стоиш тук и тук така ще правиш и така. Не, ние сме и психолози. Гледаме да сме в супер приятелски отношения, в каквито сме, за да могат децата да ни приемат като приятели, да се отпуснят и да работят пълноценно с нас. Рисувай картина! Да. Кабарет е твоя живот. Забавяш. Всё громче, музика играй. Трудно е на конкурсите. Била съм болна в Турция на конкурса TV Start. Имах много висока температура, но успях да се преборя. Когато вечерта, когато мама ме попита, знаеш ли какво спечели, аз казах, не. Наистина може да си намериш приятели на конкурсите. Те са конкуренция, но след конкурса се сприятелявам и ставаме приятели. Все не вечна, все не вечна, шепчет ни судьба безпечна. Ако днес някой ти изключи пеенето, можеш ли да продължиш живота си нататък? Не, никак. Ето един добър пример. Ето това трябва да дават всички телевизии. Един добър пример. Едно дете Елизабет. Поздравление за Елизабет и желая една хубава кариера на певица.
Това са вдъхновяващи неща. Да, още детски човек от ранна възраст намира това, което обича да прави. Да. То винаги е нож с две острията, защото... Да. Седиш и репетираш и пееш, други неща се случват покрай тебе, но то па не може всичко на куп. Да, не може и на куп, но ето като има талант и като има кой да подаде ръка на таланта, ето един вдъхновяваш пример за децата и за хубави неща, които децата да правят, вместо да се снимат с селфита по разни вагони и така. Спомена, че си попаднала на информация за друго дете, вече пораснало, на което му предстои да завършва гимназия, но смята да пропусне един изключително важен, според повечето му връзници, момент, абитуренския бал. Един стилян от Хасково, който на родителите му искат детето им да отида на бала, естествено, защото човек може да се ожени пет пъти, но бала е един. Момчето казва, аз не искам да бъда на бал, не искам да се дават излишни пари за костюми, не искам да се дават пари за куверти, не искам да се дават пари за албуми. И най-важното, не искам да, като отида в ресторанта, да ме карат да слушам поп-фолк. И се оказва, че неговата приятелка е в Италия. Той е проучил, че в Италия няма такива пишни абитуренски балове, на които родители и деца се впускат вече цяла година да купуват рокли, обувки и всякакви неща. Да, много досадни истории. И поп-фолк няма. Да, и поп-фолк няма, но ето един пример за едно дете, което не иска да ходи на бал, и това е. Ти като спомена, може пет пъти да се ожениш. Имаме тук един човек, който изкъсно следим редовно. Илън Мъск се казва той. Нашия приятел, който малко ни падна в очите, като разбрахме с Деси, че фактически той има три брака зад гърба си. Чакай сега, ти кажи първо какво сме разбрали сега официално. Искаш ли първо, преди да стигнем до това, което сме разбрали, да кажем малко предистория. Я да видим. Градация да имаме. Той има три брака зад гърба си. Два били с една и съща жена. Третия вече с втора. Има 5, 6... Първия е с една. Да, първия втори, е с една, втория е с третия същата. С една и съща. Така ли се оказа? Извинявай. Шест деца има обаче, се оказа. Браво. Шест бе. Едното е починало. Абе, живи и здрави, да. Ох, да. Не става въпрос. Да. Но този същия човек, 45 годишни милиардер Илън Мъск, сега в момента коя жена според вас го е хванала? Това е златотърсачката Амбър Хърт, която нарани Джони Деп, раздели се с него и му взе парите. Този прекрасен човек Джони Деп, дето ние сме, срещу нея всички, защото ще обичам и Джони Деп и Илън Мъск. Ами вижте, тя е спортистка, нали знаете, има такива жени, които са спортистки, това е спорт за тях. Тя 31 годишна. Да, от милиардер на милиардер и така нататък, да. Тя твърдеше, че Джони Деп я побивал. Аха. Сега къде е истината? Е, сега не сме били там, не сме светили. Но ето това е новата двойка. Фенове били забелязали още ония ден, следи от червило по ризата на Мъск, червено червило. И каза, ето това е оцеловка на жена, така. И малко по-късно те се появили двамата на разходка в Австралия. Всъщност тя си е пуснала в собствения инстаграм снимка, на която се вижда следи от нейните устни с червило върху бузата на Илън Мъск. Двамата са явно на някакво мероприятие и тя така е сложила ръчичката си. Да, не вярвам Джони Деп да си разплете пуловера, просто абсурд. Да са живи и здрави, да. Хубави са, готени са, тя е много красива. Живи и здрави. Щом са щастливи хората, нека се вземат. Прясно е разведен между другото Илън Мъск. Едва октомври миналата година се е финализирал втория му развод с... Една и съща му жена. С човек... втората му жена, с която всъщност е третия брак. Се развежда. Да. И се развежда. И ако не се е чувствал добре, сега какво да правим? Търси си човек, ето намерил, живи и здрави да са. Явно не е много постоянен в чувствата си, ми прави впечатление, защото ние така жени се, изкарали 2-3 години, пък развели се, една година по-късно отново се женят. Половин година след това той подава молба за развод, след това я оттегля. В крайна сметка тя подава и финализират тази мъка. И всъщност има пет деца, казваш, деси, защото има шестно, едното е починало. Да, пет деца, още в момента има. Съпруга, да. И едни близнаци и едни тризнаци. Хората оправдават това, че това са милиардери, нали? Викна, милиардера всъщност, може да го прави. Всъщност живота може да направи абсолютно всичко, без да е сценарий на сълзлив сериал. Просто това, което живота може да ни поднесе, ма дали парите един сценарист основ... не може да измисли. Дали парите са в основата това човек да борави с живота така лековато от една страна и да прави с него каквото пожелава? Може и така да е. Според мен не е. И може би по-лесно, когато си милиардер и може да се грижи за всички си деца и жени едновременно през цялото време, без да, нали, да има драма. Защо го може да го прави в крайна сметка? Въпросът е да не се нараняват. Той е ексцентричен човек. Половинките да не си нараняват.
Ексцентрична. И тя не е по-малко ексцентрична. Не, не може да сравняваме Амбър Хърт с Илън Мъкса, извиняйте, вие вече прекалихте. Да. В кой смисъл не може да ги сравнявате? Въобще като същества от различни планети и така нататък. Илън Мъск е човек, наместник на висшата сила тук на Земята. Mm-hmm. Той съчинил неща, които Амбър Хърт дори не е чела за тях. Тя е актриса. Ма няма значение каква е. Развива се в друга сфера на живота, искам да кажа. Ами, да, да, този смисъл, това е следно да сравняваш красни с ябълки. Намерила пътеката. Да, благодаря ви. Да. Очакваме ви отново ние утре. Благодарим. Да, ние продължаваме. Разбира се, след малко ще замириш на нещо вкусно в нашето предаване.